Здравей, Лили! Радвам се, че сме заедно в рубриката за щастливи хора. И първият ми въпрос е, представи се повече за нашите зрители. Nice to meet you! Здравейте! Казвам се Джен Гин Ли от Южна Корея. В България ми казват, ме наричат Лили, за по-лесно. И здравейте на вашите зрители! Преподаваш по-особена техника, съвременен танц, релиз, доколкото разбрах какво точно означава това. Тази техника идва от релаксацията и различни фокуси, които ние създаваме, движейки се в пространството. Това помага по някакъв начин, също допринася за това да се чувстваме комфортно, щастливо и също време за физическото здраве на нашето тяло. Предполагам, че се подготвяте и за някакви сценични изяви, не е просто така да учите техники. Значи, аз работя с Живко Желязко и съм поканена от него. Но предвид това, че неговият стил на работа не позволява да се издава нищо от работният процес и всичко изглежда супер секретно, не бих си позволила да издам нищо, а напротив, това, нашият резултат може да видите септември месец, когато очакваме да излезе премиерният ни спектакъл. Но това не е моят стил, това е неговият стил на работа и за мен е страхотно предизвикателство, защото движенията са наистина изключителни и за моето тяло също вид предизвикателство. Мяташ ли, че танците могат да ни направят по-щастливи хора, както за хората, които танцуват, така и за тези, които гледат? Не знам дали това трябва да бъде като очакване, просто наистина това се случва и танц ме прави мен лично щастлива. Това е нашият работен процес с Живко, който накрая самите хора, които са в залата, мисля, че те чувстват нашата енергия и да, наистина това нещо създава голямо количество щастие. Ти самата от малка ли танцуваш? Какво запали тази страст в тебе или просто си я носиш? Не е имало някакъв конкретен повод? Този инстинкт се запали в мен, когато бях на 6 години, но все още не беше толкова осъзнато. И на 13 вече намерих наистина много добър преподавател, който успя да ме поведе по пътя на съвременния танц. И наистина от тогава не съм спирала да танцувам и е толкова хубаво всичко, което се случва. Може би всичко идва от това, че моята по-голяма сестра много често гледаше филми с балет и по някакъв начин аз съм се запалила от там, но не знам, може би пък е само директно в кръвта ми. А как реши да дойдеш в България? Може би директното решение дойде в момента, в който аз срещнах Живко Желязков и от този момент бях провокирана да работя с него, но всичко се случи при един аудишън, кастинг, прослушване, който се състоя в Будапеща. И тогава на самото прослушване аз реших, че това е компанията, която бих желала да работя, а и още повече, че бях избрана за техния спектакъл. И чувствам се щастлива. Искам да живея в България за по-дълго време, ако е писано. Успя ли да създадеш вече приятелства? Аз опитвам в момента. Успях да срещна страхотни хора в Дария Дейн Център и мисля, че на нещата ще се получат. Мисля, че има страхотни хора в България. Щастлив човек ли си? Yes. So much. Мисля, че съм много щастлив човек. В момента, в който пристигнах в България, се чувствах в началото леко депресирана, защото знаете, когато не си в собствената държава, далеч от семейството, има известна доза с носталгия.
Но в момента нещата стават все по-добре и по-добре и аз се чувствам страхотно. Танцовата компания, с която работя, и танцовия център са наистина страхотно и ме правят щастлива с това, което правя. Пожелавам ти да ставаш все по-щастлива и да имаш все по-големи успехи с това, което се занимаваш и твоето пожелание за зрителите на BBT. Директно на корейски не, но ще преведа на английски. Пожелавам ви да се усмихвате през целия ден и ако наистина вие намирате повод да се смеете, със сигурност ще се чувствате щастливи. Най-важно е да се усмихваме и да намираме поводи по всяко едно време да се усмихваме. Защото аз ако се усмихна на някой, той също би ме заредил с страхотна енергия и мен, усмихвайки се. Здравейте! Как си? Ти? Добре? Чудесно!